Продължаваме нашето пътешествие по-нататък, след като сме закусили. Това все още е бюфетата. Това са алакарт ресторантите. Входа на алакарт ресторантите. Това, ако се не лъжа, беше бразилския ресторант. Точно така. Това е бразилския. А този е Медитерейниан. Така наречения рибен ресторант. Пеями и розови фламингота. Лебеди, бели и черни. Черен лебед не бях виждал до сега. Вие додахте ли, бе? Да, черен лебед има, аз не съм виждал до сега. И това е лобито на нашия хотел. Тук е фронт-деска. Аз отивам към бара. Бе, където искате отивам да пуша? То и ти казах тогава. Нали си така, още с нощ ти казах, че пепелници има само в бара. И там отстрани. Да, и там отстрани. Виждам, че на входа на хотела пристига бъсчето, което обикаля целия резорт за клиентите, които са мързеливи и не им се ходи. А това е бара. Това е лоби бара. Ето го бара в дъното, а ние ще седнем ето тук. Така, тройки ли си? Значи ще седнем тук тогава. Примерно тук.